целенасочено, нещата се случват. Има много работа да се върши. Аз не мога да коментирам точно какво сме заварили за 2 дни. Като цяло нямам някакви по-сериозни коментари, защото екипа ми, с който работих, в по-голямата си част, експертната част, беше запазен. Само политическия кабинет беше освободен, който сега ще бъде възстановен и се продължаваме да работим. Не дайте да очаквате нови имена или изненади в екипа. Аз съм доволен от това, което постигнахме с моите хора през предните 3 години, така че продължаваме напред. Най-важното в момента е, че, което искам да отбележа, вие го знаете, за първи път български премиер, българско правителство обръща внимание на един от най-сериозните проблеми в българския спорт, липсата на физкултурни салони в училището. Ако ние не промениме корен отношението на българите, на родителите, на учители, на директори на училища, към физическото възпитание и образование, няма как да очакваме, че ще имаме здрава нация, ще имаме успехи в професионалния спорт. Преди всичко трябва да се обърне внимание на двигателната култура на децата, защото физическото образование трябва да е неизменна част от образователния процес. Изключително важни са първите 3-4 години, когато се формират двигателните навици на децата. Няма как при положение, че 30% от българските деца спортуват, само 30%, да очакваме да имаме и успехи на международния фронт или на професионалните състезания. Те неща са свързани. И тъй като до момента близо повече от 50 години не обръщано внимание на този проблем, цифрите сме ги споменавали. От 2700 училища 300 нямат салони, 400 имат пригодени помещения, които също не стават за адекватно провеждане на спортни занятия. Премиерът Борисов, както и Влади Горанов, подкрепиха тази идея категорично, която имахме от предния мандат, да бъдат изградени тези салони. И в следващия ни мандат, 4-годишен период, ще бъдат поделени около 130 милиона за инвестиране в спортната инфраструктура в училището. Тогава смятам, че наистина ще бъде даден сериозен тласък на българския спорт. Това не е най-важната мисия. Разбира се, това не значи, че останалите приоритети ще бъдат поставени на по-заден план. Това е стратегическата дългосрочната програма. Иначе най-неотложните задачи, закона за спорта, знаете, продължаване на инвестициите в спортни съоръжения. Само след 2 седмици ще открием зала фестивална, има други спортни обекти, които са предвидени. Така че следваме си програмата. Приемете се 3 месеца сме били в отпуска и продължаваме напред със същите темпове, даже и още по-мотивирано и ентусиазирано, защото тази подкрепа, която получихме от симпатизантите на ГЕРБ, близо над 1 200 000 души, плюс огромната подкрепа на цялата спортна общественост, няма как да не ни задължава да бъдем още да работим с по-голям хъс и с много голяма мотивация, за да може да помогнем на българския спорт да получи това, което е нужно. Разговаряйки за спортни инфраструктура, вече споменахте зала фестивална, която със сигурност всички очакват с нетърпение. Ще има ли ремонт на Зимния дворец, едно друго съоръжение в София, което със сигурност немалко ще отиде, както и любителите на ще мисля, вижте, Зимният дворец в момента може да се ползва за тренировки. Ние не сме в такова състояние на тези спортове, които се тренират там, че да искаме домакинства. Не сме от водещи сили, като изключим шорт-трека, където след Жени Радамова също с Катерина Милова даваме заявка за едно успешно наследство. В момента текущите неща ще се правят, за да бъде адекватен за пълнене на тренировъчен процес. И там нататък ще видим вече, като гледаме цялата спортна инфраструктура, кое ще бъде проблем. Разбира се, и Зимният дворец е един от важните обекти, на които трябва да се обърне внимание. Но много са съоръженията. Всичките градове имат нужда от подкрепа, имат нужда от зали да се оправят стадионите. Програмата ни за подпомагане на отборите, които играят в професионалната висша лига по футбол, също ще продължи да се подпомагат тези отбори, които влизат сега и нямат условия за изграждане на терени и осветление, така че опитваме се в рамките на бюджета и възможности, които имаме, да подпомогнем всички спортни организации, най-вече по-важните от социален аспект спортни съоръжения, да бъдат реконструирани. В следващите 4 години, разбира се, влизат и
2 броя олимпийски игри, зимните в Пьончан и летните в Токио. Тези в Пьончан са до година, така че с какви цели гледате на там с оглед на изключително надеждаващото представяне на българските? Значи, искам да ви помоля за олимпийските игри, за целите. Питайте треньорите, питайте президентите на федерацията. Един министър не се занимава с подготовката на спортистите. Да, ние даваме условията, осигуряваме условията. Всички елитни атлети имат перфектни условия за тренировка. Разбира се, да говорим за зимните олимпийски игри, не може да не подминем да говорим за очакванията си, чудото, което се случва в сноуборд. Много малко хора знаеха как точно протичат състезанията по сноуборд, докато не се появи Саня Жекова, докато не се появи Радо Янков. Наистина българските ски бяха показани, бяха поставени на световната карта много ярко с печелването на кристалния глобус от Радослав Янков и тази година повторение на успеха с второто място, което не би трябвало да се подценява, имайки предвид каква конкуренция, за какво ниво става въпрос. Но това са, знаете, че там шансът е много важен. Нали? Една хилядна от секундата невнимание може да те изхвърли от играта. Така че нека да бъдем умерени оптимисти. Двамата имат възможност да вземат медали. Имат условия за тренировки, дайте да ги натоварваме с очакване. Аз съм сигурен, че каквото може да направят, те ще се борят до края. Очаквам също от Катерина Мануилова да има сериозно представяне. Тя е много талантлива, млада още няма този опит, но всичко се случва, когато имаш мотивация, си дисциплиниран, обичаш страната си, обичаш себе си, искаш да победиш. Защо не и на 18-19 години да вземеш медал от Олимпийски игри? Обнадеждавате ли изключително силните резултати като цяло в българския спорт от началото на 2017 година в лека атлетика, медал на европейско в зала? Борбата до този момент, включително и ти, ако имаме художествената гимнастика, разбира се. Художествената, леката атлетика винаги сме взимали на европейско зала медал. Това не е критерий за състоянието и за летните игри. Художествената гимнастика наистина тръгва много силно. Имахме известни опасения, въпреки че аз специално съм запознат с качествата на момичета, знам, че има много силно поколение, но имахме известни притеснения дали веднага ще успеят ансамбъла да се напасне, да тръгне с летаещ старт в вече голямата битка при жените. И видя се, че те дадаха една много сериозна заявка следващите 4 години да бъдат големите звезди на световната художествена гимнастика. Невяна Владинова също с блестящ старт започна годината, така че следващите 4 години аз съм оптимист за художествената гимнастика и няма как, защото те работят много сериозно. Нали? Има федерации, много добре знаете, които не мрънкат, работят, вършат си работа, има резултати. На други, когато постоянно висят пред кабинета на министъра, постоянно се разправят за пари, мрънкат, че това не е било достатъчно, работа, резултати няма. Така че ще продължим да подкрепяме тези, които дават резултати. Борбата също направиха след сериозната криза. Знаем, 2 олимпийски цикъла, нямаме медал при мъжете, по 1 медал само при жените. Направиха си равносметка за това къде са им пропуските. Стартирахме с тях една реформа сериозна в българската борба. Тя не може да даде резултат веднага. Да не бъркаме, че променили сме някакви неща в борбата и веднага има резултати. Там ще минат 1-2 години, докато наистина заработи. Тази система, ако заработи сега, ще даде по-сериозни резултати. Тогава не може да не сме оптимисти. Всичките ни български спортисти дават максимум от това, на което са способни. Просто проблемът е, че в много спортовете няма конкуренция. Имаме в една категория или в една дисциплина по един състезател на европейско или на световно ниво, оттам нататък нещата приключват. Предните години имаше по-голяма критична маса силни атлети, спортисти, които поставени в тая силна конкуренция, неминуемо дигат общо всичките си резултати. Мисля, че с годините това нещо ще го преодолеем, ако се работи правилно. Си изпълняваме задачите. Всеки в системата, мисля, че ще имаме по-добри резултати на световни първенства, на европейски, на олимпийски. Най-важното е да възстановим пирамидата. Вижте, много
много са малко анализаторите, които като слушам коментарите, които разбраха какво се случва в България през последната седмица. Имаме господин Борисов получи за трети път мандат като премиер. В историята има само 3 души, които са получавали повече от него. Са били избирани за премиери повече от него, което променя за първи път хоризонта на българските политици. До сега в изпълнителната власт живота на един министър беше между 2 и 4 години. Много рядко министри повтаряха. Тоест, краткият срок ти пречи да мислиш дългосрочно. Всеки мисли да реши проблемите в краткосрочен план, за да бъде евентуално преизбран, за да му мине мандата. За първи път хората казват: искаме спокойствие, даваме ви доверие, мислете в дългосрочен план за развитието на държавата. Харесвате ли, но освен проблемите, които трябва да се решат днес, даваме ви шанс да мислите. Всеки министър вече има възможност, очевидно, да се да мисли за втори, за трети мандат, което ти дава ти правото да мечтаеш и да работиш за един по-дългосрочен период. Защото много добре знаем в момента, че този проект с българските училища, той няма да бъде завършен и изпълнен в рамките на 2 или 3 години. Но сме длъжни да го стартираме, за да може да се постави акцент върху това, че подценявайки физическото образование, ние нямаме шанс, няма как да очакваме сериозни резултати в българския спорт. Няма как тази дисциплина да е толкова подценявана през последните 27 години и да се питаме, да задаваме въпроса: ами защо не сме адекватни на останалите държави, в международния спорт? И 26-та преди няколко дни на щандистка, едва на 16 години положителна проба за допинг. Разбира се, имаше няколко резултати от допълнение. Нали, тя не е ли изобщо каква линия ще следвате и ще се водят и нови сили в Линията е ясна, категорична борба срещу използването на забранени субстанции. България трябва да изчисти името си като една от държавите, в която се случват подобни неща. Разбира се, не може да контролираме всички хора. Правиш нормалния контрол, който се прави във всички останали държави. Нормативно сме подготвени, приели сме всичките тези правила, програми, закони, които трябва, за да може да се ограничи използването. Примерно, че 16 годишна момиче няма как да контролира всеки един треньор, какво дава на децата си. Което на 16 годишна момиче да даваш такива, малко излиза извън границите на нормалното, но пак в тези случаи не трябва да се стане преди нещата да са приключили. За Дънекова не искам да говоря, защото там има си процедури, при всички случаи крайното решение, непознаването на материята и от страна на някои журналисти, и от страна на адвокати води до изкривяване на информацията, която се поднася в публичното пространство. България не е инстанцията или дисциплинарната комисия към БОК не е последната инстанция, която се произнася по този въпрос. Така или иначе, те дават шанса ние да се произнесеме относно наказанието. Оттам нататък финалното решение се взима от тях, взима се от други инстанции. Така че дайте да не бързаме с оценки, квалификации, да не се заклемява някой като родоотстъпник. Има се процедури, които в правния спортен свят се следват. Малко по-обрани трябва да бъдем в тези оценки. Факт е, че имаше ситуация, тя беше отстранена от игрите в Рио. Това е. Оттам нататък повече какво да коментираме. Има си комисии, правила, които трябва да се следват, докато приключи този процес. Всеки спортист по принцип има право да обжалва, да се бори, ако смята, че правата му са накърнени, има право това нещо да го прави. Оттам нататък вече съответните институции се произнасят за радост или за съжаление. Фактите са такива, че финалното решение се взима извън България. Добре, благодаря ви.